мухой кровь. Те от Стефа на улица. Присът му казваме. Защото са присажа, да. Боре, тук е в ляво. До уния пейки е водата. Само че има една пропаст. Не, много яки като... Не бе, то е много... Пейзажче, бе. Да. Но си ебал, майка да сега се снимам там. Някой ден, като дойдеш... Ай, я ходим да видим. А, на мен не писам, не че... Значи снимам пейчетите. Ма искаш ли да отидем? Да бе, да. Добре. Ай.